Кога живеете тук? От Хана Спарух по време. 681 година. Си оптимист ли си по време? Не, аз съм си обикновен човек съм си. Който работят, работят. Който работи, да си чувстват работата. Сирена имаше преди малко. За какво виеш? За какво виеш сирената? Чакай, ма, не да я се върви. Не, да исках да питам само, що имаше сирена сега. Защо имаше сирена сега? Ай, болно бях пари, имаш от стена. Ма, да сложиш сирена. Няма сирена. И ние дойдохме малко да си берем тухли. И аз имам 5 деца. Не, не, в момента не крадем. Ай, чуга, бе. Ние си взимаме, това не е кражба. Аз не мога да си изхрана 5 члена на дете с 105-60 лева. Порядъчно пиналият Йордан Начев влезе с гръм и трясък в една от избирателните секции. Събори тъмната стаичка. Въпреки това му дадоха да гласува. Ти знаеш ли, че в деня на изборите не трябва да се пие? Е, ама днеска пи! А сега като си в такова състояние, знаеш ли за кого гласуваш? А, на три. На три съм. Нали? Къде се къпете тук? Къде се къпа? По клозето? По туалетната се къпеме. Къде да се къпеме? Ако има пари, всяка седмица. Ако има пари, през ден ще се купим. Според вас бяха ли взети подходящите мерки, за да се спре хепатит? Колко за колко? Епетит, еми ще има и холерия тук. Хората заклага циганите. Вече излагаха циганите за кокошки с грип има. 25 и 4 ерета, 4 зайкини, 3 кози, ерета 2, само с едно кон остана. Защото и мисля, че и тя пълка шивани и аз ги заклам. За една седмица всичко туш. Види си колко през петлите Рома.